Здравейте, YouTube! Аз съм TheRubix4 и това е един нов сървър, който открих и реших да поснимам в него, тъй като е нов. Казва се Hysteria Gaming Craft, там нещо си беше. И сега ще видим какво има тук. Инфо, така, тук е за енчантване. И сега ще отидем на Warp. На Warp Survival. Да, и сега... пише тук. Добре. Сега ще си открием хубаво местенце, а в другият епизод ще направим къщичката. Но първо да съберем материали. Тук още не мога да строя, да чупя. Тук пък има рез. Още съм в резиденцията. И кога ли ще я напусна? Готово напуснах я. Дайте да хапнем малко храна. Сме гладни. И никаква има мечта. Няма респект. Преди един приятел играехме в този сървър, но го рестартираха и всичко загубихме. Много жалко. Един ден, както си реших да снимам в този сървър и гледам сървъра се рестартира, ново IP и докато го открия и сега този сървър е нов за мен. Вие може да сте играли. Хайде, няма ли хубаво местенце за една проста къща? Докато открия това място се отрепя. Има някакви хора. Сега ще видим дали е PvP. Не е PvP. Доста жалко. Онзи докато си изкара меча, аз вече ще да го убия. Като гледам, няма хубаво место и не мога да мина покрай тази къща. Минаваме и някакъв си има рез ферма 23 и аз не мога да мина покрай него. Това ме ядосва. Сега и тук не мога да стъпя и съм в капан. Ще мина оттам, но аз докато се открия място за къща, аз ще умра. Нямам храна. Пък и аз съм скозумни. Но няма да му използвам предимствата за екстра и е такива работи. Тук няма нито едно място и както ви споменах, докато стигна ще умра. И тук големи резиденции, голямо
И това май, че се върнахме на спауна. Не, да. Върнахме се на спауна. И сега трябва да отидем до Warp Food, за да мога да си взема малко храна. Само да ги видим ларповете. Няма Warp Food. Има. Ето го и Warp Food. Бре! Не заслужавате да живеете. Знаете, че този епизод ще стане малко кратък. И утре на другия ден ще мога да ви снимам нов. Един сезон ще бъде от към 10 епизодчета. Сега, защото е първи епизод и трябва да се подготвя. Survival. Гладен! Съжалявам, че сега снимам сам. И нищо не мога да видя, затова ще използвам едно предимство. Ако искате, пишете на коментарите, че съм хакер и такива работи, но няма да използвам нито килаура, нито екстрей. Просто за да мога да виждам в тъмното. И тук пък не мога да влеза. Много ги мрази така да си правят резиденциите. Хем не могат да чупат, хем не могат да влезат хората. Не мога да мина покрай резиденцията. Трябва да я заобикалям, пък тя ако е твърди голяма. И ето една горичка, за да можем да си вземем малко дърва, материали. И тези дървета са в рез. Не моля да не пуснат тази резиденция. Бре! Крипър! Не, fuck you! Трябва да кажа. Пък резиденции, само резиденции. Човек не може да си... Не вземи малко дърво от тези резиденции. Тук мога да си взема. Сега взехме само... Започнахме! Скоро ако умра, ще има баг. Не, направя си резиденция. Има малко дърво и ще ми стигне. Колкото да си направя резиденция. Сега да вземем малко каблстоун. И ако открием някакъв айрон или нещо такова, ще бъде прекрасно.